гледате това видео, искам да ви кажа да очаквате прогеймерите като канал, създаден лично от мен. Аз съм лидерът, а пак MarioBG е лицевидерът. И това исках да ви кажа, оставям ви да си гледате видеото. Здравейте хора, аз съм Даниил Промастър и днес ще играем на Modern Strike. Както казах, ще играем на нея, ще правим някои стримове стрим, за сега на нея не съм правил. Малко бъгва, докато снимаш и така играеш, но не съм снимал доста време на нея. До другото играл съм много пъти на нея, но не съм снимал много на нея. И докато не съм снимал, просто съм играл. Имам някои нови оръжия, така. MarioBG има една по-добра инжекция за регенерация. Аз имам втората най-добра такава инжекция. Защото все още не ми е дала. На мен ми е дало картечница, на MarioBG още не. То по принцип така ни се пада, иначе не е, че трябва да отколне. Тук още получих едно друго нещо. Две като медальончета. Ой! Сори за това, между другото. Опа. Нали имам едно като картечница. Сори, че съм без слушалки. Между другото, може би ще сложа линк до описанието към играта. Ще се опитам да сложа линк. Към нея мисля, че също мога. Ще сложа линк долу в описанието за играта. Ето моята инжекция, някаква розовичка. На MarioBG е жълта, може да се абонирате за MarioBG. Вече има 51 абонатор. Записахме с него за един гивауей, който ще има повече. И станахме между другите вече 39 промастъри, за което много ви благодаря. На MarioBG станахме 51 бегета. Опитам я да си на толкова, между другото той има вече първата стинка. 45 абоната би трябвало да си дадат първата стинка, поне така съм ги чувал. Аз съм MarioBG, от един наш приятел. Не има гол Трон Мастър БГ, може да се абонирате за него. Лин към него е канал, ще има долу в писанието. Как си към канала на Трон MarioBG? Не! Не! Регенвай! Ви се че тук ми зарежда. Само натисна с това за регенване и за това ми се регенва. Като казах хуми, нямах предвид мен. Между другото, може би сте видяли в началото на клипа и показвам и сега. Очаквайте скоро да има... Очаквайте скоро канала на ProGamerите. Очаквайте скоро да създам канал на ProGamerите. Или на телефона ми има лапката ми. Ви се питам и се претърваме някакви канала да има промасване на лапката и да снимам. И като прогеймерите може би на телефона или така. Да видим, времето ще покажа. Не очаквайте с това, като прогеймерите са на... Може би сте го видяли и в началото на клипа. Окей. Обаче ни водят с няколко убийства. С 9 убийства ни водят. Което не е много добро. Ще ме убия. Сега в момента не мога да убия много хора, защото доста ми бъгва. И сега този ме убия, нали? Грозник. От моят двор. Я се изглеждам подобен, обаче нямам.
Да, тя го мина с 100 хиляди метра. В принцип, играта не е бъгава. Но когато си имаш, примерно, с такива клип, не е тогава бъгва ужасно много. Иначе, в принцип, самата игра... Иначе, в принцип, самата игра не е бъгава. Напротив, даже и е доста добра. Изобщо не е бъгава. Рунда, твой си не бъгава. И той. Еми, като ми бъгва, няма какво да се прави. Също този клип, може би, ще е леко по-кратък. Ще видим. Може би ще бъде 7-8 минути или пък 12, да кажем. До 15. Не знам. Така. Така. Да, това зарежда доста бавничко. Ще се... Добре, зарежда както това вече. Тази игра ли си не вини? Горе-долу, да, горе-долу май не. Да, бе, здрасти. Бачи ми шанс, че се заборе там. Ой! Хедшот. Че съм гене малко. Аз имам доста кръв, ама аре само че ще биха. Няколко минути май, докато ми даде пак да отпълн, защото тя е по-добра. Тя е доста добра тази. Тази веднага да почне да поведем да си вече си родим. Поне ги водим с два убийства. И дори да са ме убили, поне ги водим с два убийства и аз поне убих един. О, вече е едно убийство. Ой, братле. Чема. Не, не, мож. Аре да не се карам. Не, там обърна хора. Направо се едно... Е така... Хората не се чуваме много добре. Между другото... Хората не се чуваме много добре. Е така, на първо не се убиеш. Какво е да убиеш, ако не мен? 100 човека покрай, как ти мен жената, реши ми. Така, братка. Алелуя! Алелуя! Сложили сме ние. Бомбата ще избухне. Но. Те ми говорят. О! Да. Так му казах, за да рой... А не за да рой, то ще трябва да кажем здрасти. За да ръкапърлям. И що не видам? Вече видам. Не! Не! Помете също камерата тук, да мога да виждам на картата. А така пък не виждам колко бисти.
нещо по-страшно. Да, тете. Не, тут ты. Не. Казвам бъгвари в момента, затова не мога да убия никой. Мисля, че това ще бъде всичко. Надявам се този клип да ви е харесал, кой така не забравяйте. Да го харесате, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, както канал на Goto, на MasterBG и на MarioBG. Линк към техните канали, както пак казвам, ще има долу в описанието и към играта. Та така, надявам се този клип да ви е харесал и ще се видим скоро. Чао!